През 2010 година тялото на млада жена е намерено в апартамента на нейн близък приятел. Приятелят обаче го няма никакъв. Веднага е обявено издирване на човекът, когато полицаите смятат за извършителят на това ужасно престъпление. Но скоро става ясно, че историята е много по-заплетена, отколкото са очаквали. Здравейте, аз съм Кристина, а вие сте с Guilty as Charged, българският криминален подкаст. 911, what's your emergency? Ако все още не сте се абонирали за канала, много бих се радвала да го направите, тъй като по този начин го подкрепяте, а и по този начин сте сигурни, че няма да пропуснете нито една от тези интересни истории, които ви разказвам. А сега да преминаваме към видеото. На 22 май 2010 година 26-годишният Сам Хер не се появява на вечеря при семейството си. Родителите му Стивън и Ракел са изключително притеснени, тъй като това не е поведение присъщо на Сам, който винаги се обажда, ако няма да успее да отиде при тях. Техните притеснения са допълнително подплатени от факта, че не са чували само от няколко дни. И след като той не се появява на това семейно събитие, те решават просто да отидат до домът му и да го проверят, да видят дали всичко е наред. Когато пристигат там, те чукат на вратата, звънят на звънеца, викат името на Сам, но отговор така и не получават. И в този момент Стивън решава, че няма какво друго да направи, освен да използва резервния ключ, който сина му е дал за спешни случаи, тъй като това изглежда да е спешен случай. Когато отключва входната врата, той влиза в апартамента и на пръв поглед там няма нищо странно. Апартамента изглежда напълно нормално, в нормалния си вид, но когато влиза в спалнята на сина си, там историята е коренно различна. В спалнята на 26-годишния си син той намира тялото на млада жена, която лежи безжизнено върху леглото. Всъщност тялото й е наполовина върху леглото, наполовина върху земята. Все едно е легнала по корем, горната част на тялото и от кръста нагоре тя е легнала върху леглото, а краката й всъщност са на земята. Без въобще да се доближава до тялото, той излиза от спалнята, излиза от апартамента и веднага се обажда на 911. В това телефонно обаждане можете да чуете ужасът на този родител, който открива такава ужасяваща гледка в дома на своя син и не мога да си представя какви мисли са преминавали през главата му в този момент. Ще се опитам да сложа това телефонно обаждане, но е много възможно YouTube да ме санкционира и да не ми позволи. Ако не успея да го сложа, ще бъде в описанието. Когато полицейския екип се отзовава в апартамента на Сам, те заключват, че наистина младата жена, за съжаление, вече не е жива и няма какво да бъде направено за нея. Навсякъде около тялото има много кръв и полицаите бързо успяват да локализират откъде точно идва тази кръв. Оказва се, че жената е простреляна веднъж в задната част на главата. Дънките й са отрязани, което ги кара да мислят, че може би жената е била изнасилена, а също така върху свичерът й има доста неприятен надпис. На нейния свичер пише All yours, fuck you, което в груб превод е изцяло твоя, майната ти. Жертвата веднага е идентифицирана, тъй като в апартамента те намират чантата й с личните й документи. Жената е 23-годишната Джули Кибоиши. Всъщност истинското име на Джули е Юри Кибоиши. Тя е родена на 14 февруари 1987 година в Нюпорт Бич, Калифорния. Джули от съвсем малка е била много артистична и винаги е обичала танците. Тя цял живот се занимава с танци и по-конкретно страстта на Джули с степ танците. Тя се занимава професионално с степ, ходи на състезания и може да се каже, че целият й живот се върти около тази нейна страст. Джули е описвана като много мил и много състрадателен човек, който винаги е насреща да помогне на приятел в нужда. След като завършва средното си образование, Джули се записва да учи моден дизайн в Orange Coast Community College и именно там тя се запознава и с Сам Хер, в чийто апартамент тя е в крайна сметка намерена. Стивън, бащата на Сам, разказва, че отношенията между Сам и Джули били като брат и сестра. Те били изключително близки от момента, в който се запознали в колежа и редовно прекарвали време заедно, като Джули дори в някакъв момент е била учителка на Сам по антропология, помагала му с уроците и тя е гледала на него наистина като на по-голям брат, който въпреки големите си внушителни размери бил по душа както тя го описва, като плюшено мече. Когато разследващите откриват чантата на Джули заедно с нейните документи, там те откриват и нейния мобилен телефон и когато проверяват съобщенията, те намират много интересни, така да го кажем, съобщения, които тя е получила предната вечер от Сам. В тези съобщения той казва, че има много семейни проблеми, има нужда от приятел, има нужда от някого, с когото да поговори и в едно от тези съобщения е малко странно, че той казва «Моля те, ела, без секс». На което тя му отговаря Сам, естествено, че без секс ние сме като брат и сестра. В този момент за разследващите е очеизвадно кой е виновникът.
те смятат, че сам е извикал Джули в апартамента си, нещо се е случило, нещо го е провокирало и той я е убил и след това е избягал. И тази тяхна теория е допълнително потвърдена от факта, че паспорта, както и автомобила на сам, ги няма никакви. Баща му обаче е твърдо убеден, че няма как сина му да е извършил това ужасно престъпление. Той е сигурен и се опитва да убеди разследващите, но разбира се, те няма как да му повярват. В крайна сметка, всеки един родител мисли най-доброто за своето дете. Ние като родители сме програмирани да виждаме най-доброто от децата си и никога не би ни минало през акъла, че детето ни е способно да извърши нещо такова. Когато обаче следователите започват да се ровят в миналото насам, те разбират, че той не е това добро и мило, невинно момче, което родителите му се опитват да го изкарат. Оказва се, че сам е криминално проявен и дори е бил съден за не какво да е, а за убийство. Ще се върна към това само след минутка и сега искам да ви разкажа малко повече за това кой е Сам Хер. И така, кой е Сам Хер? Самюел Хер е роден на 29 май 1983 г. в семейството на Стивън и Ракел Хер. Той е единственото им дете и винаги е бил много близък с тях. Спорта винаги е играл важна роля в живота на Сам. Той е обичал жужицу, бягане с препятствия, вдигане на тежести и общо взето всякакъв вид спорт. Приятелите му го описват като човек, който винаги има огромна усмивка на лицето и обичал да копонясва с приятели. Външният му вид привличал вниманието на жените и той определено се възползва от това внимание. Сега да се върнем на това престъпление. Следователите откриват, че Самюел е бил замесен с гангстерска банда, която се казва Браун фамилия. И като казвам, че е бил замесен, имам предвид, че той не е бил официален член на тази банда, но често се е събирал с хора, които са членове на тази банда и част от най-близките му приятели са членове на тази банда. Когато 19-годишният Байрън Бенида губи живота си при спречкване между членове на тази същата банда и на друга конкурентна банда, сам е обвинен, че го е примамил. Всъщност, Байрън Бенида е бил близък приятел на Сам и доколкото разбирам, той го е взел от домът му и го е отвел до място, където в крайна сметка Байрън е нападнат и в крайна сметка убит. 17 члена на бандата Браун фамилия го причакват и го намушкват с нож цели 33 пъти, което в крайна сметка резултира и в неговата смърт. Сам, както и тези 17 члена на бандата, са в крайна сметка арестувани и са обвинени в убийството на Байрън. Сам прекарва следващата 1 година от живота си в ареста и в крайна сметка, когато делото започва, той е признат за невинен. Тогава той решава, че трябва да промени живота си към по-добро и се записва в армията. След като служи 15 месеца в Афганистан, той е преместен в Германия, а след уволнението си се връща в Калифорния, където се записва в колеж Ориндж Коулс, където и в крайна сметка се запознава с Джули. Сам е имал планове, че след като завърши висшето си образование, той ще се върне в армията, но този път като офицер, но още преди да има възможност обаче да осъществи тази своя цел, той развива така нареченото PTSD или посттравматично стресово разстройство. За тези от вас, които не са наясно, това е силно тревожно разстройство, което се развива след тежко травматично събитие. Симптомите могат да включват смущаващи мисли, чувства или сънища, свързани с събитието, умствено или физическо безпокойство, свързано с травми и промени в начина, по който човек мисли и усеща. Съобщенията, открити в телефона на Джули, карат да мислят разследващите, че тази вечер, всъщност предходната вечер, сам е имал някакъв вид криза и е извикал Джули в апартамента си и в крайна сметка нещо е станало, той си го е изкарал на нея, което в крайна сметка е резултирало и в нейната смърт. Това е единственото логично обяснение, базирано на доказателствата, които са намерени в неговия апартамент. На този етап следователите са много притеснени, тъй като този човек, който те смятат за убиецът на Джули, е някъде на свобода, все още въоръжен, тъй като оръжието не е намерено никъде в апартамента и този човек си борави много добре с оръжия, тъй като той е бил в армията в крайна сметка. Така че следователите са наясно, че трябва да действат много бързо и много бързо да го заловят, преди да е направил още някоя глупост. Стивън обаче продължава да вярва, че неговият син няма нищо общо с това ужасно престъпление и той започва да разговаря с приятели на синът си, да търси някаква връзка, някаква информация, която да му помогне да стигне до дъното на тази история. И така той се свързва с един от приятелите на Сам, който се казва Рубен. И Рубен му разказва, че предната вечер е имал уговорка с Сам да излязат, да отидат на някакъв купон и когато е станало време да тръгват, Рубен му е звъннал, но Сам така и не е вдигнал. Той му е звъннал още няколко пъти, но отговор не е получил. Но Рубен не се е отказвал и продължавал да звъни и в крайна сметка някой вдигнал телефона.
Този някой обаче от другата страна въобще не звучал като сам. Когато Рубен попитал кой е на телефона, човекът от другата страна казал, че има семейни проблеми и след това затворил. Това веднага се сторило много странно на Стивън, тъй като с сина му са изключително близки и всичко си казвали и той няма никаква представа за какви семейни проблеми говорят всички. Какви са тези семейни проблеми, за които сам пише в съобщенията си до Джули, какви са тези семейни проблеми, за които уж сам говори по телефона и казва на Рубен. Той няма никаква представа за никакви семейни проблеми. Нямат в семейството си проблеми. А което е още по-притеснително е факта, че Рубен казва, че този човек, който се представя за сам, въобще не е звучал като сам. Стивън обаче не се отказва и продължава своето разследване. Той влиза в интернет, за да провери банковите извлечения на сам, като по този начин се надява, че ще успее да проследи неговите движения. И така открива, че през последните няколко дни е имало 4 на брой тегления от картата на сам, както и е направена поръчка в пицария в Лонг Бич, само на половин час северно от Коста Меса. С това откритие Стивън веднага отива при разследващите и когато разследващите се задълбочават малко повече върху тази следа, те откриват, че е имало камери на въпросните банкомати, от които са направени тези тегления от картата на сам. И когато проверяват записите от тези камери, те са стъписани. Човекът, който тегли пари, не е сам. На тези записи те виждат непознат за тях тинейджър, който е облечен в свичър и шапка с козирка. Детективите веднага заключват, че най-вероятно това момче по някакъв начин помага на сам. Най-вероятно сам му е дал картата си, за да изтегли някакви пари и това е негов съучастник. Така че ако достигнат до този тинейджър, най-вероятно ще достигнат и до сам. Но за момента всичко, което могат да направят е просто да стоят и да чакат да бъде направено ново плащане, като този път полицаите ще са в готовност, за да могат веднага да го хванат. И не им се налага да чакат много дълго. На 26 май 2010 година с същата тази кредитна карта е направена нова поръчка отново на пица. Тази поръчка е трябвало да бъде доставена до адрес, така че полицаите веднага се отправят към пицарията и питат какъв е адреса, на който пицата трябва да бъде доставена и се отправят веднага натам с пълната готовност да арестуват както тинейджъра, така и сам. Когато пристигат на адреса обаче, там няма сам. Там има само група тинейджъри, които гледат филм и са си поръчали пица. Единият от тези тинейджъри обаче е именно момчето, което те са видяли да тегли пари от картата на сам. Неговото име е Уесли Фрелич. И Уесли им разказва много интересна история. Той им казва, че кредитната карта му е била дадена с инструкция да изтегли пари от нея, като обаче човекът, който му е дал картата, не е сам. Картата му е била дадена от мъж на име Даниел Лозняк. Но кой е Даниел Лозняк и каква връзка има той с Ами Джули? Даниел Патрик Лозняк е 38 годишен мъж, който е актьор в театъра. Той също така взима участие и в няколко мюзикъла. Актьорската му кариера обаче не просперира особено и той живее от заплата до заплата и трудно свързва двата края. Алкохола е негов близък приятел и обича да е център на внимание. Именно в театъра той се запознава и с 17-годишния Уесли. Даниел обяснил на Уесли, че сам му дължи пари, които отказва да му върне и поради тази причина той е решил, че ще си ги вземе сам. Но няма как да го направи сам, има нужда да го направи някой друг и Уесли, имайки предвид, че той е само на 17 години, веднага се съгласява, но и една допълнителна причина Уесли толкова лесно да се съгласи да му помогне в нещо, което на практика е незаконно, е факта, че Даниел му е бил нещо като ментор в театъра. Той изключително много му е помагал и Уесли му е имал голямо доверие и поради тази причина, когато Даниел отива при него и му казва, че има нужда от помощ, Уесли веднага се съгласява и решава, че иска да му помогне. Името на Даниел Лозняк обаче е познато вече на полицаите, тъй като Даниел е един от така наречените приятели на сам. Той живее в същия комплекс заедно с годеницата си и в допълнение към всичко това разследващите намират и покана за сватба в апартамента на сам. И тази покана е за сватбата на Даниел Лозняк и Рейчъл Бъфет. Сега нека ви запозная и с последния, така да се каже, герой на нашата история, именно булката – Рейчъл Бъфет. Рейчъл и Даниел се запознават в театъра през 2005 година, когато си партнират в пиеса. Малко след това двамата стават гаджета и заживяват заедно, а през 2008 година Даниел предлага на Рейчъл да се омъжи за него с красив винтидж пръстен, който е принадлежал на баба му и Рейчъл веднага казва да. Според останалите актьори в театъра, техните колеги, Рейчъл е била много доминираща над Даниел, тя е имала огромно влияние над него. Родителите на Даниел отчасти заради тази причина не харесвали Рейчъл, отчасти заради факта, че смятали, че
тя дистанцира синът им от тях и така, че те не я харесвали, но пък от друга страна родителите на Рейчъл също не харесвали Даниел, така че изглежда, че имало страшно много проблеми в това бъдещо семейство. Никой не харесвал родителите на другия и обратното. Семейството на Даниел неведнъж са го хващали да краде пари и други семейни ценности, а в един момент дори Даниел краде пистолета на баща си от неговия сейф и нещата до толкова ескалират, че те в един момент спират всякаква комуникация. Тези кражби може би до някъде са били продиктувани и от факта, че работата им като актьори в театъра не плащала особено добре, двамата трудно свързвали двата края и дори през 2008 година са били изгонени от апартамента им в Лонг Бич заради неплатени сметки и така те се нанасят в този комплекс Camden Gardens, в който живее и сам Хер в крайна сметка. И там те се запознават и стават приятели. На 26 май 2010 година в крайна сметка разследващите успяват да издирят Даниел и когато те го откриват, той празнува не какво да е, а своето ергенско парти. И когато влизат в стаята и Даниел ги вижда, полицаите казват, че той меко казано е пребледнял. Той е станал бял като платно. В този момент полицаите са на 100% сигурни, че Даниел по някакъв начин помага насам и е негов съучастник в това убийство. Когато водят Даниел в управлението за разпит, той им разказва много интересна история. Даниел казва, че сам са планирали да направят измама с кредитна карта, като с помощта на Уеслите са щели да изтеглят всички пари от кредитната карта, а след това сам е щял да обяви кредитната карта за открадната. Даниел казва обаче, че още преди да успеят да пристъпят към този гениален план, сам му е признал нещо. Той разказва, че на 22 май сам е отишъл до домът му и му е казал, че трябва да му сподели нещо, че нещо се е случило, иска да му каже, но няма как това да се случи там в апартамента и трябва да го направят някъде навън. Двамата се качили в колата на сам и тръгнали. В колата сам е признал на Дан, че в последно време има доста семейни проблеми, за които чуваме вече за не знам кой път, но по никакъв начин не му е обяснил какви точно са тези семейни проблеми. Сам му е разказал, че вечерта на 21 май той е извикал Джули в апартамента си и е направил опит да спи с нея, но когато тя му е отказала, той е извадил пистолет и е застрелял 2 пъти в главата. След това само е казал, че трябва да пристъпят към измамата с кредитната карта по възможно най-бързия начин, защото парите му трябват много бързо, за да успее да избяга с тях. След това Даниел твърди, че е оставил сам в някакъв мол, в някакъв търговски център, където той се е срещнал с мъж, който е бил изцяло облечен в черно и оттам нататък нито го е виждал, нито го е чувал. Детективите обаче не му вярват. Те смятат, че Даниел по някакъв начин му помага и знае къде точно е сам. Поради тази причина те решават и да го натиснат още малко и му казват, че имат нужда от неговата ДНК проба, само за да го изключат като потенциален извършител. След като са му взели проба, полицаите разказват, че Даниел е станал изключително притеснен, прибледнял е и въпреки, че се е опитал да го прикрие, не е имало как да го скрие, тъй като наистина е бил видимо много притеснен. И точно поради тази причина полицаите решават, че имат достатъчно доказателства да го обвинят в съучастничество. Много интересно, има записи от този разпит. Аз ще се опитам да сложа колкото се може повече, но в момента, в който ескортират Даниел от стаята, просто все едно го изпращат. В този момент той си мисли, че е успял да ги заблуди и че никой не поставя думите му под въпрос и тъй като той е този невероятен актьор, в крайна сметка той е успял да го отиграе толкова добре, че детективите са му повярвали. Но в момента, в който те го изпращат от стаята за разпит пред вратата, те му казват, че Даниел е арестуван за съучастничество в убийство. И в този момент Даниел тотално се променя. Той им казва, че ще им каже всичко, което искат да знаят, само и само да успее да стигне на време за сватбата си, която е само след 48 часа. Тогава Даниел започва да променя историята си. Първоначално той е казал, че само знае, че Джули е била убита, не е била там, не я е виждал, знае само това, което сам му е казал, докато са били в колата. След това обаче той променя историята си и казва, че всъщност е видял тялото на Джули, но не се е доближавал. Той е влязъл в апартамента на сам, защото е имал нужда да ползва тоалетната, отишъл е до тоалетната и май не е сигурен, но се е разходил до верандата. И така той е видял тялото на Джули, но не се е доближавал до там. В този момент обаче детективите са на 100% сигурни, че той не им казва цялата истина, поради факта, че той на няколко пъти вече променя историята си. Първо нямаше нищо общо и не знаеше. После беше чул само, че Джули е била убита. След това става, че я е видял. А ако го бутнат още малко, накрая ще каже и че той я е убил. Така че детективите продължават да го натискат и го питат:
Ако сравним ДНК-то, къде още ще намерим твоето ДНК? И той казва със сигурност в колата на Сам, тъй като съм карал неговата кола и бях в неговата кола, но също така е много възможно да има и върху тялото на Джули, тъй като стоях върху нея. Така че той още малко се доближава до тялото на Джули. С всяко едно натискане на детективите той се доближава все повече и повече до тялото на Джули. Даниел обаче прави една много голяма грешка. Не знам дали забелязахте, че преди малко ви казах, че според думите на Даниел, Джули е била простреляна 2 пъти. И наистина, когато се прави аутопсия на Джули, те забелязват, че наистина тя е била простреляна 2 пъти в главата. Но на пръв поглед това изглежда като една огнестрелна рана, тъй като тя е била простреляна 2 пъти на, кажи речи, едно и също място и то изглежда като една огнестрелна рана, което означава, че ако той знае, че Джули е била простреляна 2 пъти, той или е бил в стаята, когато Джули е била убита, или самия той е стрелял. Когато обаче се усеща какво е направил, Даниел казва, че не, сам ми каза, че я е прострелял 2 пъти и оттам знам, че Джули е била простреляна 2 пъти. И в този момент той спира да кооперира на разследващите и иска да говори с Рейчъл. Когато се обажда на Рейчъл, годеницата си, тя му казва, че вече е канцелирала всички планове за сватбата, отказала е цветя, отказала е ресторант, всичко, сватбата е канцелирана, сватба няма да има. Тя също така му разказва, че е отишла до дома на родителите му, за да им разкаже, че Даниел в крайна сметка е бил арестуван за съучастничество в убийство и когато се е тръгвала, пък неговият брат е отивал към къщата на родителите си и когато Рейчъл му е казала, че Даниел е арестуван, той видимо супер много се е притеснил, панирал се, започнал е да хипервентилира, мисля, че така се казва, и в този момент той е признал, че ден по-рано Даниел му е дал чанта с нещо, той не знае какво е имало вътре в чантата и му е казал, че тази чанта е изключително важна и трябва да бъде скрита възможно най-добре, така че никой да не може да я намери. И когато Даниел чува това от Рейчъл, той я моли да не споделя тази информация с разследващите, просто да спести на разследващите факта, че тази чанта въобще съществува. Рейчъл обаче категорично отказва да скрие този факт от разследващите и когато затварят телефона, Дан отново иска да разговаря с тях. Когато сядат на една маса, Дан им казва: "Луд съм и го направих." Когато разследващите го питат какво си направил, какво е станало, той им казва: "Убих Джули и убих Сам." Както можете да предположите, разследващите са в ступор. До този момент те са смятали, че Сам е извършителят на това убийство и в нито един момент не са предполагали, че самият Сам би могъл да бъде жертва. Дан им разказва, че първо е убил Сам. Помолил го е да му помогне с преместването на някакви кашони на таванското помещение на театъра. Когато се качват на таванското помещение и докато Сам е в гръб, Даниел го прострелва. Още преди Сам да има възможност да осмисли какво се случва и да разбере, че всъщност Даниел е човека, който го е прострелял, Даниел презарежда пистолета и стреля отново. И този втори изстрел е фатален за Сам. Това обаче, което е още по-шокиращо, е факта, че Даниел решава да разчлени тялото на Сам на таванското помещение на театъра. На същия този театър, където няколко часа по-късно той играе в пиеса. Колеги на Даниел разказват, че това е била едва ли не постановката на живота му. Той е разигравал тази пиеса неведнъж. Няколко пъти вече са разигравали и в нито едно свое представление той не се е справил толкова добре, казват неговите колеги. И сега ще се опитам да ви пусна част от тези кадри, ако YouTube не ме санкционира, ако не ще ги оставя и тях в описанието, но когато знаеш какво е направил няколко часа по-рано, тези кадри са изключително смразяващи кръвта. It lured you. There's only one of me. A totally different persona than you see on stage. The last days of a director's once glorious career. Веднага след като приключва с пиесата, Даниел взима телефона на Сам и изпраща съобщения на Джули. Тези съобщения, в които Сам умолява Джули да отиде в апартамента му, защото има нужда да поговори с някого заради тези предполагаеми семейни проблеми, които има. Всички тези съобщения въобще не са били изпратени от Сам. И дори Сам в този момент вече не е бил жив. Тези съобщения са изпратени от самия Даниел. Даниел отива в апартамента на вече убитият си приятел и започва да чака пристигането на Джули. Тази вечер Джули е била на семейно събиране, което е било изключително важно. Доколкото разбирам, това събиране е било по случай годежа на нейния брат
И тогава бъдещата съпруга на брати я е помолила да бъде нейна шаферка и Джули е била изключително развълнувана от този факт. И като цяло тази вечер е била изключително приятна за Джули, но въпреки това тя се е наложила да се извини и е казала, че нейният близък приятел Сам има нужда от нея, има проблеми и тя, за съжаление, трябва да ги остави и да отиде да се види с него. Такъв човек просто е била Джули. Когато нейните приятели имат нужда от помощ, тя оставя всичко и се отзовава. Когато Джули пристига в комплекса, в който живее Сам и комплекса, в който живее Даниел, тя му пише съобщение и му казва, че вече е влязло вътре, минала е през портата и вече върви към неговия апартамент. Това от своя страна дава възможност на Даниел да се подготви и да бъде в позиция на готовност в момента, в който Джули влезе в апартамента. И когато Джули влиза в апартамента, Даниел веднага я прострелва в главата. След това Даниел прави местопрестъплението да изглежда така, все едно Сам е извършителят и след това е избягал. На следващия ден Даниел се събужда и първото нещо, което прави, е да се насочи към театърът, където лежи разчлененото тяло на Сам. Той разделя тялото му в няколко чувала за боклук, след което излиза и изхвърля тези чували. След това Даниел отново има пиеса, в която трябва да участва и отново той отива, играе в пиесата и колегите му казват, че отново той се е представил много добре и ако го погледнеш отстрани, по никакъв начин не би могъл да предположиш какво е направил само няколко часа по-рано. И сигурна съм, че в момента имате само един единствен въпрос в главите си. Защо? Какъв е мотивът на това ужасно двойно убийство? Отговорът е пари. Разковничето на всички проблеми. Оказва се, че Даниел е бил сериозно задлъжнял и дори не е знал как ще заплати за сватбата си, която била само след няколко дни. Той искал с Рейчъл да отидат на този скъп, хубав меден месец, но не е можел да си го позволи. Той също така е дължал $2000 на свой познат и този познат вече го е натискал доста, за да си получи парите обратно. Само ден преди двойното убийство, този приятел, който се казва Крис, разказва, че е отишъл до апартамента на Рейчъл и Даниел и в този апартамент той е заварил Рейчъл, Даниел, но също така и Сам, който е имал уговорка с Даниел малко по-късно да местят кашони в театъра. Когато Крис влиза в апартамента, той очаква, че Дан веднага ще му подаде парите, ще му се издължи и той ще си ходи по живо по здраво. Но когато влиза в апартамента, Даниел му казва, че сега ще се върне с парите и двамата са Сам излизат. И Крис очаква, че ще се върнат след 10 на 15 минути, нали? Те са имали предварителна уговорка, което предполага, че Даниел би трябвало да се е подготвил вече с тези пари. Но минава час, минават 2, минават 3 и накрая Даниел се връща. Сам. Когато влиза в апартамента, Даниел е разтреперан и погледът му е, както Крис го описва, поглед на луд човек. Той е бил като обезумял. Очите му били зачервени, целият е треперел, бил е супер притеснен и когато е влязъл в апартамента, само е хвърлил една пачка пари в лицето на Крис и цялата тази ситуация се е сторила изключително странна на Крис и дори когато той е преборил парите, те са били само около $200-300 и когато е попитал Даниел това ли са всички пари, които с Рейчъл имат, в крайна сметка той е трябвало да му върне около $2000, Даниел казва да. Тогава Крис им оставя $20, за да могат да си купят вечеря, взима останалите пари и се заминава. И както можете да предположите, през тези 3 часа, през които Даниел го няма, тези 3 часа от момента, в който той напуска апартамента с Сам и се връща без Сам, в този 3-часов диапазон той е убил Сам на таванското помещение на театъра. Дан е знаел, че Сам разполага с около $60,000 в своята сметка, като тези пари са му били като пенсия от това, че е служил в армията. И Дан е искал по всякакъв начин да се докопа до тези пари, за да може да си заплати сватбата, да се издължи на Крис и да заплати и за медения месец с Рейчъл. Затова Сам губи живота си за пари. А Джули от своя страна губи живота си, за да може Даниел да инсценира нейното убийство, да направи нещата да изглеждат така, все едно сам я убил и след това е избягал. Когато започва делото на Даниел Лозняк, той пледира невинен по обвинението за убийствата на Джули и Сам. Ако Даниел е признат за виновен, него го грози опасност от смъртна присъда. През 2012 година обаче полицаите правят още един арест. Арестувана е Рейчъл Бъфет, годеницата на Даниел или по-скоро трябва да кажа бившата годеница, тъй като на този етап те вече не са заедно. Тя е арестувана, че е прикривала Дан, което доколкото разбирам не е същото като съучастничество. Тя не му е била съучастник в това ужасно престъпление, но доколкото разбирам е разбрала постфактум и е прикривала
тези негови действия. На Рейчел са и направени 3 детектора на лъжата и тя се проваля на всеки един от тези детектори. В крайна сметка Рейчел е освободена под гаранция и след освобождаването си тя започва да обикаля всички предавания, за да разказва, че не е знаела какво е направил Дан и съответно не му е помагала. В делото срещу Даниел, освен всичко останало, излиза наяве и съдържанието на тази чанта, която той е дал на брат си, за да може брат му да я скрие. И в нея се крият толкова много уличаващи Даниел доказателства. Там има гилзи на куршуми, паспорти, финансови извлечения насам, както и банковата му информация. Паспорти, както и кръв и ДНК. И съдържанието на тази раница е може би последния пирон в ковчега на Даниел, защото през септември 2016 година той е осъден на смърт за бруталното убийство на Джулики Боиши и Самюел Хер. Присъдата все още предстои да бъде изпълнена. Що се отнася до Рейчел, през 2018 година тя е осъдена на 32 месеца затвор за прикриване на тогавашния си годеник Даниел. Но през 2019 година тя е освободена за добро поведение. И това беше трагичната история на Сам Хер и Джулики Боиши, които губят животите си, за да може едно безскрупулно същество да отиде на меден месец. Що за нелепа причина? И това беше всичко от мен. Надявам се, че епизодът ви е бил интересен. Ако е така, харесайте видеото, абонирайте се за канала ми и ще се видим отново следващия път. Чао от мен!